На 26 септември, когато се отбелязва Европейския ден на езиците, се състоя тържествена церемония по връчване на сертификати на Кеймбридж. 17 възпитаници на престижната школа училище Европа получиха своите отличия от заместник кмета на община Враца Петя Долъпчиева и Боян Савчев, ръководител на център English Language Assessment при университета Кеймбридж. Сертификатите дават възможност за работа и обучение в над 3000 университета, компании и държавни учреждения. Тази година училище Европа навършват 25 години от създаването си. Постигнатите от вас резултати, вие, тези чудесни деца на България, ви поставят сред най-добрите в света и са повод за самочувствие и гордост. И ви приветствам с добре дошли в голямото международно семейство на учениците на училище Европа, сертифицирани от университета Кеймбридж. Броят на успешно явилите се тази година на изпитите на Кеймбридж е 1325. Сред официалните гости бе и управителят на Верига училище Европа Владимир Христов, който отправи апел. Не спирайте да учите, не спирайте да задавате въпроси, не спирайте да мислите. Новият управител на Център за езиково обучение и професионално обучение Европа Враца, Мариела Григорова, отправи благодарности към всички преподаватели за техния професионализъм. Благодарим и на вас, скъпи родители, за доверието, което ни гласувахте. Малчуганите от детски градини Щастливо детство и Детски свят бяха част от тържествената церемония. Домакин на събитието бе Етнографски възрожденски комплекс във Враца.